Не мога да повярвам, че го казвам, но днес стартирах бранд за дрехи. Ама такъв истински. Ето как стигнахме от тук до тук. Мислим с кръв, пот и сълзи, докато момчето работи. Това съм аз. А това е Адаша Крис Макаров. Ние сме най-добри приятели от гимназията. Снимахме заедно влогове, след това снимахме заедно филми, а сега завземаме заедно и модната сцена. Не, шегувам се, в смисъл нямаме представа какво точно правим. Аз напуснах работа заради това, брат. Моля? Напуснах работа заради това, брат. We have only one chance. Окей, за тази една година работа научихме мега много неща, но тук ще превъртим само по-интересното. Ето как да си направиш свой собствен бранд. Първо правиш твои кройки, след това ушиваш проби. Отиваме при Боби. Боби е нашата шивачка, тя е прекрасна. Леле, майко. Леле. Добре, пробите минаха супер. Взехме всички... Горе-долу всички необходими продукти. Следващата среща, директно, малко закъснявам за нея. Следващата среща е с Anomaly Production, компанията, която супер много ни помага да направим всичко свързано с визуалната медия, контент и всичко, което вие сега ще видите. Разхождаш твоите проби наляво-надясно и даваш на хора да ги пробват. Какво става? Final touch. За това. Само една. И една. Жесто. Добре, добре. Те опасност така, бе, аз ти ги говоря. Обсъждаш, срещаш се, поемаш рискове, пак правиш срещи, пак обсъждаш. Прегръщаш кауза. Или поне ние така направихме. Подкрепяйки малки, селски инициативи. Всеки артикул идва с уникален код, който те свързва с точната кауза, която ти си подкрепил. Така, тук печатаме нашите етикети. Това е нашата високо оборудвана печатница. Пробваш още и още и още. Криската носи турбата с нашите почти финални артикули. Изглеждат супер. Идеме в артбокс, където ще направим най-яките гумени печати за вас. Когато си готов, правиш фотосесия. Добре, напазарувах плат. 8 метра за тази фотосесия. Напазарувах плат е доста странно словосъчетание. Обикновено хората не пазаруват плат, но когато си дизайнер, трябва да правиш всичко. А ти не се изруси. Наспиваш се и започваш снимки за промо видео. Чета, това е Влади, това съм. Както е камерата, мога да се засиля и направо срещу нея да power слайда. Топ, да. Ей, така ще го направим. Даже две, едно, две и ти да влезеш. Просто да има малко въздуха. Близо той е на full screen и минава план, където следващия път от нашия яркост. Не става. Опри малко става. Ама си о, найс! Добре, окей, стоп! В момента се намираме в една тайна локация в центъра на София. Това ни е четвърта локация за днес. За сега върви много добре, ще снимаме нашия трети персонаж, който е и оператор.
Но в момента ще играе ролята на здрав човек. Той е здрав човек. Това е много такова. И сега ще го снимаме как тренира. Няма да тренира напълно с... Майко! Абе, доста е здрав. Много. И реално това, което се случи, че на този лос той ще се набира. Ей, такъв. Не, хвана го това, дай. Дай му. Аз екшен сцена. Раунд 1. Файт! Дай му. Раунд 2. Файт! Добре. Кой победи? Два. Теби, като една страхотна домакиня, ние подготвим от Гонада. Може да си говорим за каквото искаме. След това, за да бъдем по-експедитивни, да фанем и слънцето, ще снимаме в дълги кадри и ние ще се наместваме и камерата ще се върти около нас. Айде, айде, заедно, заедно, близо, близо! Бам, бам, бам! Айде, айде, да ще ви кажа само, бре! What's up? Pick your character! Тялото ще... Тялото ще тази камера тук, айде! Добре, това ще по-нагоре, за да виждаш града. Ами... Добре, рап сме! Здравейте, хора, добро утро! Днес е ден 2 на нашето... снимане на промото за Храбър. Малко съм заспал все още, защото днес спах 6 часа, което е по-добре от вчера, защото вчера спах 4. Намираме се в село Челопек. Днес ще снимаме много интересни кадри с животните. Ще снимаме с дядо Младен, който има стадо от 100, около 120 овце и козички. Всеки ден, сутрин и вечер, доиш. Разбрахме, че те малко се плашат от чужди хора, така че ще бъдем много внимателни. Общо взето целият ден е фристайл, което според мен е най-вълнуващото нещо. Ще обикаляме тук по хълмовете, ще гоним готини гледки, ще гоним овце и всичко, което е нужно, за да снимаме нашите кадри. Чакаме след малко да дойдат и нашите герои и да започва екшена. Но първо, кафе. Правиш си сайт. Аз нашия го направих ей тук с CloudCard, които имат всичко необходимо за твоя онлайн магазин. Това е главният път между Челопек и връх. Здравейте, аз съм Крис Захариев, а това е моя онлайн магазин Храбър. Ето го бе! Можеш ли да направиш трик? Чипа вече се каля. Поне Оли, няма ли как? Как бе, не беше ли добър скейтър? Нали беше скейтър? Да, ето. Камерата работи. 1, 2, 3. Чакайте. Добре, супер! Я да видя как се подредите. Я да видим как се подредим. Ето ни. Времето. Ние благодарим за... Ако ние приключихме, няма ли? Изгръв няма ли да ходим? Не. Изгръв съм. Монтираш. Пак монтираш. По нощите. Че стане? Ще стане, има много добър материал, но е много материал. Най-голямото всъщност предизвикателство и днешната победа е, че успяхме да намерим музика, която да пасне в монтажа, която хем да става за градските кадри, хем да не изглежда странно на село, хем да има някакъв триумф, защото все пак ни помагаме на хора и това е яко, и хем да изглежда достатъчно модерно. И сега... Малко имаме да бъде бе. Имаме, да. Следващите стъпки са да планката да изчисти монтажа, аз да запиша voiceover и ти да направиш саунд дизайн. Днешния казус
е свързан отново с музиката за промото. Случайно чухме едно парче, което току-що е излязло на Емил Търфа и Вирго, което е много яко. И слушайки го с пламката, който гледа това, просто е така случайно го наложихме върху видеото и пасна идеално. И сега чакаме и свързахме се съвсем, чакаме просто да ми звъне да го пита. Е, това беше може би 1% от нашата подготовка. Истинското приключение те първа започва, строейки този мост между стрийт модата и селските каузи. Храбър, родени с мисия. Те някак не спрат, има кой да ми пази гърбат. Те са от хайлайфът, а ние сме в градът. Вътре в мен някой ден да е мир, да няма филм, всеки ден да е пир. Някой друг да не дублира, това е лайфстайл, не е турнир.